това наистина ни трогва и с голямо вълнение дойдохме на тази среща. Мисля, че госпожа Рачева и госпожа Вакарелова ще го потвърдят. Вие бяхте един изключителен випуск и от випуска вие бяхте изключителен клас. Бяхте много силни, много амбициозни, казах го и преди малко, добрия смисъл на думата. Вие някак се стеснявате от това, което сега прочетохте, но всичко е толкова умно и толкова вярно, че няма от какво да се притеснявате. Дай Боже, всичко, което сте искали да се сбъдне наистина. Ние ще ви запомним за това, че бяхте особено чувствителни, особено възпитани и особено благородни, нещо, което за съжаление на вашите последователи им липсва. Така че запазете у себе си тази емоционалност. Тя говори просто за качество на душата. Нещо много ценно. И бъдете живи и здрави. По-нататък се срещайте, защото тези приятелства, които се създават в ученическите години, са най-верните и най-истински и са завинаги. Така че ви желая тук нататък само здраве и любов. Благодаря.